Уважаеми госпожи и господа, скъпи приятели, вие гледахте концерта С блага дума на хоро. Този концерт се проведе с любезното гостоприемство на Дом на културата Искър към Столична община с директор Евгения Михайлова. На нашите домакини за любезно предоставената ни и тъй прекрасна зала и на целият екип на госпожа Михайлова за това, че ни съдействаха да осъществим нашия концерт. Благодарим ви за това! Още веднъж, вашите аплодисменти за клуб за български народни танци и акцент. Yeah.
да се надяваме, че на всеки проповед, а и не само на проповед, ще винаги така заедно, ръка за ръка, танцуващи се храняващи българския фолклор и да живее България! Да идват при нас и при нашите приятели. Приятно вечер! Благодарим на всичко още веднъж и хубава вечер!